Темата за третия мандат и възможността БСП да направи правителство в рамките на този парламент продължаваме сега с моите гости, бившите депутати Красимир Премянов от БСП и Михаил Неделчев от СДС. Добро утро, господа! Добро утро! Вече стана ясно, че БСП ще се опита да реализира третият мандат. Как обаче според вас е възможно това да се случи? Господин Премянов. Аз не изключвам никаква възможност. Това е един така иновационен подход, който предлага БСП. Да представя на народните представители какво би се случило, ако изберат правителство. Това е координатната система на функционирането на евентуално правителство. Смятам, че в рамките на краткото време, което се поставили напред, това не е изключено като възможност да получат одобрение от народните представители за тази програма, което логично би довело евентуално до одобряване на правителство. Екзотична идея е, но е възможно, защото нашата практика показва по-тежки времена, всякакви компромисни решения, каквито са се случвали в българския парламент, в името на това да имаме правителство и функциониращ парламент. Господин Неделчев, вие на какво мнение сте? Аз също мисля, че това е добър ход на БСП. В случая пренася се тежестта от парламентарната група, от самата партия към Народното събрание. Оставя се Народното събрание като цяло да реши този нерешим казус. Общо взето това се случва може би за пръв път като такъв ход. Но мисля, че самата идея да се представи една цялостна програма разширява самата процедура, разширява самата възможност да се дебатира. Разбира се, аз смятам, че това няма да се случи. Няма да се получи едно мнозинство, тъй като всички депутати вече са определили своите предпочитания. Всички парламентарни групи, те заявиха и предварително как точно ще се отнесат, но смятам, че само по себе си е добро като. Вкопчване ли обаче това във властта на БСП? В случай, както виждате, БСП ползва тази възможност, без да залага на изключителни права в евентуално правителство. Заяви от самото начало и сега го потвърждава, че ще издигне от най-голямата парламентарна група, в която доскоро бяха в коалиционни отношения, кандидат за министър-председател. Второ, искам да припомня, само по статут народния представител има свободен, а не императивен мандат, което означава, че хипотетично неговата преценка, неговата мотивация и неговото решение не е изцяло зависимо от партийните решения и решенията на парламентарната група. Въпреки, че практиката ще ме опровергая, ако анализираме до сегашното функциониране на събранието. Но това е добър подход, както господин Неделчев каза, в който се залага на личното, а не на колективното начало при обсъждането и избора на евентуално гласуването за тази програма. И мисля, че нашия опит показва подобни възможности за компромис. Нека Народно събрание да прояви по-малко отговорност и да заложи на това, че партийните интереси, интересите на парламентарните групи са под приоритета, интересите на страната. Изборите са отлагане на решение, изборите не гарантират промяна на структурата на Народното събрание и изблъска с същите трудности за формиране на трудна коалиция. Тук е много важно в тази програма какви ще бъдат посочени като приоритетите от тези 79 законопроекта. Виждаме на преден план сега излизат приемането на антикорупционния закон, гласуването на шефа на антикорупционната комисия в лицето на Бойко Рашков. Как ви се струва това? И от друга страна, естествено, и гласуването на председателя на КЕВР. Това ли са всъщност най-важните приоритети? Да, разбира се, че КЕВР е абсолютен приоритет, задължителен в някакъв смисъл. Но този прочут антикорупционен закон не е приоритет.
продължаваме в студиото заедно с господин Красимир Премянов и господин Михаил Неделчев. Чухте вече от Настимир Ананиев, че те имат надежда за подкрепа на едно такова правителство на БСП с третият мандат, но да продължим с вас, господин Неделчев, който да поговорим за тези приоритети в програмата. Обвързването на фигурата на Бойко Рашков с прочутия закон за антикорупционен закон е абсолютна грешка. Бойко Рашков, от моя гледна точка, като човек, който е наблюдавал процесите от 90-те години насам и е участвал в първите акции, е абсолютно неприемлива фигура за демократичната общност. Аз се учудвам, че моите приятели, примерно от Да, България, подкрепят тази фигура на Бойко Рашков, защото, така да се каже, се надяват, че той ще се разправи с Борисов и не знам си какво си. Това е илюзия. Това е абсолютна илюзия и пак ще кажа, че това обвързване на задължителността, така да се каже, на приемането на закона за антикорупционния закон с фигурата на Бойко Рашков е абсолютна грешка. Господин Премянов, вие на същото мнение сте. Грешка ли е това обвързване? Аз ще извън тази тема и ще се върна на нея за кратко. Има други приоритети, които ние не обсъждаме сега. Енергийната сигурност на България. Специалисти твърдят, че България не е гарантирана от тази гледна точка. Декларациите са едно, фактическите действия са друго. И ние няма да можем да обясним на българския народ, ако е настудено и българската економика е без необходимите ресурси да функционира пълноценно. Това е най-важен въпрос, който вълнува хората. Това е национален интерес. Как ще се реши, трябва да се подхожда прагматично. Нищо не пречи на времето да речем на Иван Костов да реши този проблем или преди него на другите и следващите. Този въпрос не е решен. Политически не трябва да се подхожда, когато мислиш за националните интереси. Трябва да се изхожда и прагматично. Втората тема. Безобразно отношение с взаимоотношенията ни с Русия. Трябва да се сложи яснота. Ако Виенската дипломатическа конвенция дава възможност да се обсъжда количеството на персонала, нека да го обсъждат, но това е също нерешен въпрос. Има един акт на един реторси от българска страна, или който е недружелюбен акт. Това, че се прикриват зад някакви дейности, нека да ги установят, вербовки, шпионски мероприятия не са установени. Това е произволно поведение, трябва да се нормализира и тази тема. Трето, България е страна, която може да бъде център на мирно решаване на въпроса Украина-Русия. Тя не направи дори опит да го направи, защото българите имат принос за писмеността, за приемането на православието. Има огромна българска диаспора в Украина, приета по време на Руската империя. Смятате, че можехме да бъдем посредник? Естествено. Мен, ако питате, най-нелогичното от историческа гледна точка е Турция да бъде посредник в подобни отношения. А за да се върнем на Бойко Рашков, вижте, аз съм юрист и имам наблюдение. Бойко Рашков е голям професионалист. С много добра теоретична и практическа подготовка. Но да зависи правителството само от една личност, това е грешка. Нека да обсъдят на усърна. Аз лично високо го ценя като колега. Знам, че е преподавател по наказателно право, че минава през различни съдебни институции. Беше и предложен от Висшия съдебен съвет за главен прокурор, ако се спомните. Беше избран. Беше избран. Но президента Петър Стоянов не подписа... Не подписа този. Така че... С основание. Да. Но има своята така... Има надежда, че той е енергична личност и приемането на един закон с неговите знания, практически описи, така решителност, може да доведе до резултати. Но аз никога не съм слагал личността пред скоба. Първо политиката. А след това се намира подходяща личност, за да изпълни една или друга. Има една друга личност, обаче, която отново излиза на преден план и това е личността, която ще бъде предложена евентуално за премиер и това е Асен Василев. Как вие оценявате една такава номинация, господин Неделчев? Аз мисля, че действително продължаваме промяната. Има основание, има правото да предложи свой представител за премиер. Но той също няма да събере. Значи, има такова нещо. Дори да предположим, че сега ще се гласува
Примерно ще събере програмата, ще събере необходимото множество. След това, при гласуване конкретно на личности, обсъждането на министерските постове. На министерския съвет няма да събере. Тоест, можем да кажем, че това, което ще се случи сега, ще бъде просто един тест. Добре, окей. Добър тест, интересен, дали ще атрактивен. Има подкрепи по приоритети, така да кажем. Да, но след това тази подкрепа няма да бъде потвърдена. Така, така ли смятате, господин премиер? Няма да се разберат за министерските постове. А повторете въпроса? Няма да се разберат за министерските постове. Така ли смятате? Ако са стигни до този момент, мисля, че те имат някакви предварителни разговори или стъпват на предното функциониране на правителството. Може по-скоро, както господин Недялчев казва, няма да се окаже Асен Василев, обединяващата фигура и убеждаваща Народното събрание, че трябва да бъде приет, но това е използваното право на продължаваме промяната. Ако то не се случи, отговорността за провала няма да бъде на другите партии, ще бъде в тях. Ако не се реализира третия мандат, финално да ни кажете какъв служебен кабинет очаквате от Румен Радев? Значи, преди да кажа за служебния кабинет, искам да кажа, че не съм съгласен с позицията, която защити господин Премяров. С какво не сте съгласен? За Украйна. Въобще за възможността България да има някаква посредническа мисия в конфликта между Русия и Украйна. Защото този конфликт е едно варварско нападение и България няма никаква възможност, не, но никаква потребност да има различна позиция от позицията, която е позицията на Европейския съюз и на НАТО. Това е много важно. Значи тук всъщност това е една червена линия, която стои между демократичната общност и тези, които застъпват някаква друга позиция. Това е много важен момент. Това е момент, който потвърждава нашата евроатлантическа ориентация, което е изключително важно в този супер драматичен момент. Инак това, което вие питате... За служебното правителство и от двама ви финално. За служебното правителство. Аз мисля, че служебното правителство този път президента Радев ще постъпи по-атрактивно, ще предложи личности, които, така да се каже, до този момент не са били употребени в, така да се каже, в високите постове. Той ще бъде някакъв друг персонаж, друг министър-председател. Тоест няма да видим министри от този кабинет в служебния? Не, ще видим министри от този кабинет, ще видим министри от предишни кабинети, но не нито министър-председател, нито заместник министър-председатели. Господин Премянов. Аз не мога да гадая, разчитам на мъдростта на държавна глава, но едно искам да кажа, основно събитие, което влияе на политиката в света на Балканите, е това, което се случва в Украйна. Вината това да се случва, пренебрегването на искането на Русия да се гарантира нейната сигурност. И според мен това е голям проблем, който Европа трябва да си промени поведението. Тя казва, въпросът ще се реши на бойното поле. Безумие. Европа трябва да каже, ние ще работим за мирно уреждане на конфликта. Това е единственото политическо решение. Мирно уреждане при оттеглянето на руските войски. Трябва да защото се става аргументите на двете страни. Аз съм против войната. Украинците са ми приятели, високо цени техника, те качество руснаците също. Че война е лошо, но че не е уреден с въпроса с гарантираната сигурност на руската държава, въпреки обещанията на времето на НАТО и на САЩ, прехвърля вината и топката в американците. Те трябва да решат този въпрос. Сега обаче това, което стои като основен въпрос са пред нас, ще имаме ли правителство или отиваме към избори. Благодаря ви, господа, много за този разговор. Красимир Премянов и Михаил Неделчев в студиото на България сутрин.